Здравей и добре дошъл в третия сезон на Хикенщикен търси ютубър. Аз съм Джия и заедно ще се учим как да сме по-добра версия на себе си ежедневно. Без това да ни коства психическото здраве. Искам да кажа нещо важно още от самото начало. Аз не съм психолог и не претендирам да бъда. Аз съм обикновен човек съм си и като такъв обичам много да чета и да научавам нови неща. Едничката ми цел в този пуст живот е да помагам на другите. Това е. Не е много сложно. Ето какво ще виждаш в моя канал. Много интересна тема за мен е мотивацията. Защо правим всичко, което правим и какво ни задвижва? Ето за това главната тема, за която ще си говорим в моите видеа, е именно тази. Какво ни кара да ставаме от леглото? Има ли универсална формула и как да споделя тази информация с възможно повече хора? Ще си говорим и за това как да се мотивираме сами, как да намерим това, което ни харесва и как да го използваме по най-добрия начин за себе си. Обаче, като хора не винаги можем да се мотивираме сами, затова тук идвам аз. Аз съм от тези приятели, на които можеш да се обадиш в 4 сутринта по средата на екзистенциална криза и ще ти дръпна такава мотивационна реч, че за 3 секунди ще осъзнаеш, че не е нужно да спасяваш света точно сега. И утре може. Това си е написан закон измежду близките ми. Ако ти е тъпо и гадно, обади се на Джия. Ако не мога да ти помогна, то поне ще те разсмея. Ето за това, като допълнително съдържание към моя канал, ще създавам видеа за спешна мотивация. Те са равносилни на това да се обадиш на някой близък, но в случая това ще съм аз. Аз ще съм ти най-добрата приятелка. Имаш изпит и се притесняваш? Споко! Леля ти Джия е на среща. Ще се запознаваш с родителите на гаджето ти. Излагала съм се феноменално! Ела да ти кажа какво да не правиш и как да откраднеш едно роло туалетна хартия за общежитието без никой да разбере. Или ти предстои просто нещо важно? Ела, аз ще оправя. Освен това, заедно ще се учим как да сме по-толерантни и по-приемащи. Не е ядрена физика и да си широко скроен струва 0 лева. Ще се радвам да се видим и на следващото ми видео, което ще излезе следващия петък в канала на Диди Хикенщикен. До тогава можеш да удариш по един палец на този клип и да ми оставиш коментар какво мога да добавя или да променя в бъдещите си видеа. И помни до следващия път, когато в теб е хубаво и навън е хубаво.